Здравейте на всички, това е Minecraft оцеляване в моят сървър, втори епизод. Пак искам да се извиня, че трябва да спирам епизодите толкова дълго, но ако има повече абонаменти, може и да качвам по-дълги клипове. В този епизод съм решил да си направя стаичка, чести печка. Мина нещо такова си направя. Дай торчове, ако може. Трябва да си направя един често, ако не съм в криза, така да се каже. Така, много ще нужда. Така просто, да. Тук в честа ще си прибера тези неща. И ще си направя стаичка ето тук. Добре, тук ще ми трябва торчове. И знам, сигурно запитате, ще да си направиш нещо като калсон кирка или... Само сега си направя един опит, така да се каже. Да видя дали ще мога. Искам да мина, ама се удрям. Така че си направя стаичка като нормалните хора. Тук и да това оцеляване, какво си да ми трябва. Примерно няма да читна, ако ми трябва едно санд. Ето сега го положително, ето няма да го читна, ето само така да ви покажа. Ама да покажа така. Искам да го трашна. Сега ще го махна. Много тъмно. Не знам ви дали виждате нещо. И сори за пресмукачката, ако чувате. Ще го метна. Почива в мир. И спешно ни трябва бомбио, за да се осветим, че няма как. Преди да довърша стата, ще си направя нещо като мина. Но може да ви абонирайте, за да мен не мога да ви. Ето сега даже в мината няма да мога да си да този епизод. Да няма да бъде вече и това беше този епизод. Благодаря, че ми гледахте. До виждане.